Драконът се завръща. Постановката на режисьора Явор Гърдев влиза в 100-ния юбилен сезон на драматичен театър Стоян Бъчваров – Варна. Гледайте най-ярката политическа сатира за въплъщенията на властта. С участието на Михаил Мутафов, Михаил Билалов, Стоян Радев, Ованес Торосян и Ненчо Костов. Какво се случва с героите, след като вземат властта? Кой е драконът? Открийте на 26 октомври на Основна сцена.